Уважаеми дами и господа, спрямо, че до 5-10 години ще почвам да произвеждам нещо си реално вътре в мрежата. Мрежата може да бъде реално сега или вътре само в мрежата, само в мрежата да остане. Тук се получават по 10 допълнителни теми спрямо CV автобиография, както и продължението по умножението е достатъчно, че в рамките на 4 секунди изградих 200 на 200 CV-та и автобиография. Нещо, което така не се изработва и аз лично винаги съм очаквал успех по начин, по който ви презентира как на 37 години в рамките на повече от 4 секунди и с 18 видеа плюс, 18 плюс за възрастни, как да размишлявате, че на всяко видео правих по 30 секунди на една минута спрямо CV и автобиография, спрямо обяснението.